Здравейте, уважаеми приятели на бутонките! Минути след като Левски победи абсолютно заслужено с 4 на 2, ССК 1948 на стадиончето в Бистрица. Много тежък матч, при лоши атмосферни условия. След всичко това сините би трябвало да са се уверили, че по принцип на който и да е връх, времето е тежко. Дъжд, мъгла, силен вятър и студено посредлято. Така е, защото Левски е на върха и го запази. Подгизнал с много усилия, с хубав футбол в голямата част от мача и с много мъжки характер, отбора на Лески запази първото си място във временото, разбира се, класиране. Колкото и да е рано-рано, 8-ми кръг, половината полусезон се извървя. Макар, че за статистиката не е 8-ми, 12-ти кръг след тази странна размяна. Днес трябваше, днес или вчера, или този уикенд. Левски трябваше да играе с ССК София, но след онова, което измисли футболния съюз, Левски игра с друг ССК 1948 Много силно първо по време на сините, след което най-нормално бе да вкара 3-4 гола, отбелязаха 2, не беше малко, допуснаха един в края преди почивката, развалиха си на с събекавата, но през второто поре направиха онова, което се прави по учебник. Изобщо, много добри думи и похвали за Левски след този двобой с критични думи, най-вече за головете, които получиха. Всичко по реда си. След две семици пауза заради националните отбори, които отварям скоба, най-после внесаха позитивизъм сред футболната общественост. След две семици пауза големия въпрос беше как ще излезе Левски. Последните бутонки сложих за гледането Левски за цикли заради а, един труден матч, спечелен на Георгия Спарухов срещу Хевър с ранен гол и заради равенството срещу Спартак във Варна. Лески показа, че в нападение нещата не му се получават така, както ни се иска на всички, най-вече на тренера Генчев. Именно той, да през конференцията вчера преди двобоя, отдели немалко време, почти половината от краткия брифинг, отдели на това да разкаже, че в тези почивни от към редовен кръг към матчове тренировки. Генчев се е старал и щава му с Дарко Тасевски, с Жив Кумионов и екипем да работят върху играта в нападение, върху разнообразието, върху строението на атаките. Получило им се. Утре се открива учебната година. За първи учебен не Лески се появи с отлично написано домашно. За играта в нападение. В Хаофлата там, където хич не му се получаваше на тима. Простете се, наложи да каща малко заради един вирус. Надявам се, ще изтърпите, дано да не е често. Получи им се на сините и а, заслужиха овациите на зрителите, най-вече на телевизионите, защото, за съжаление, така наречения стадион в Биса събира много малко хора, но пък и а, там, където могаше да седнат фенове, бяха на 90% от левски. И в двата сектора. В така наречения сектор за гостина, малката така наречена централна трибуна. Да, в нападение най-вече заради по-разнообразната и смислена игра в халфовата линия. През първото пореме, според мен, ще ви звучи зарадващо, но най-добрият футболист на Левски не е нито вкаралия два гола Сангаре, нито който и да е друга Карл Сухене. Той получи много добри а, оценки за играта си до момента. Днес, не знам дали ви е направил впечатление, загледах се и го открих просто, почти всяка втора опит за атака на ЦСК 48 бе пресичана от Охене. Много сигурно. 10 топки пресече. Веднага а, пасове, от които част от тях станаха и, а, два, и головете. Така че, точно заради контузията на Охене, нещата в Лески малко се поразвалиха. Той нищо чудно да е и под въпрос за следващия двой с Славия, защото играе от няколко мача с болки в коляното при една ситуация малко куриозно, докато лекуваха футболист на 48, Охене отиде, взе шпрея за замразяване и си напръска коляното. Малко след това се контузи, пана на тревата и бе заменен. Ще стигнем и до следващите матчове, тези, които престоят първи от тяха срещу Славия. Днес този матч трябваше да бъде спечелен. Именно заради <coughs> идеята, челенски за цикли, именно заради ам, критиките, които Левскарите получиха, и за да покажат, че знаят какво да правят. Мнозина се чудиха защо Генче пуска Сангаре и Алекс Колев в нападение двамата. Трябвало Сангаре да влиза в 60-та минута, защото така се получи от два-три пъти. Не е сериозна такава теория според мен и хубаво, че Генчев си държи на своето. Първо налага системата 3-5-2, докато бъде усъвършенствана. Най-вероятно тогава ще потърси и разнообразие с 4-ма в защита, но за сега е твърд намерението си. И второ, след като Сангаре явно е добър в тренировките, както и Алекс, разбира се. Двамата нападат и според мен Генчев взе изключително е важно решение, като сложи Евар Томбала зад тях, халфовата линия. То е явление за българските стандарти, защото много рядко може да намерим човек с толкова точно подаване. Футболист, който да знае къде ще отиде топката, когато той ритне в пас. Буквално може да ти сложи топката на главата, както го направи за един от головете с глава на Мустафа Сангаре. Така че идеята там да е Евертон Бала е безспорно много добро откритие на Станислав Генчев. Аз го отбелязах и миналия път, макар че точно в Спартак Варна, която пробва а, там да сложи куршума, нещата не бяха блестящи, но Генчев се наложи. <кължи> Простете и при втория път а, нещата се получиха. Евертон бава в основата на повечето смислени атаки на Лески точно, защото има прекрасно подаване. Заради него и корнерите станаха много опасни и фаловете. Левски вече разполага с много високи футболисти. Тримата централни за, защитници, двамата цвета на патри. Това са пет човека, които могат да играят добре с глава. И когато има кой да центрира, става друго. Не случайно днес два от главите бяха с глава. Разбира се, аплодисменти за Сангаре, защото пък той така защити идеята на треньора си да играе титуляр. И точно когато през първото полувреме нещата отиваха на 3-4 гола разлика, аплодисменти за вратара на цска 48 който спаси на два пъти, особено единия път при Шут Шутневер Томба в долна 10-ъгъл, мача си отишна 3-0 на почивката, вратара спаси и в края на първото полувреме. Дойде гола на Ради Кирилов. Той показа пък защо Илян Елиев го вика в националния отбор, когато търси слабоща в играта на Левски да отбележи ми доброто отиграване на съперника, както на вратара на червените, така и случая на Ради Кирилов. Но тук грешката е на Алдаири на Фадига. Фадига отиде до да адир, Двамата застанаха срещу Ради Кирилов. Той се мушта между тях и докато всеки очакваше колегата му да спре съперника, не се получи, стана гол. И на почивката лескарите влезаха по-минорно, отколкото трябваше след много силно първо по време. Затова, може би, а, другото много важно събитие в мача беше третия гол на Алес Колев. 3 на 1 за Лески вече означаваше, че а, си и така на съперника ще ви бием. Въпреки, че Лески беше в изключително негативна серия срещу този отбор, ако не се лъжа 5 мача, години и половина, без победа срещу ЦСК 48. Куц, противник, със сигурност от както се основа и влезе в елита. Отбора на 48 е Залевски. Затова сините днес с третия си гол направиха много важна крачка към победата, когато крайна сметка спечелиха. Този трети гол Хем даде самочувствието на Левски, Хем а, снижи увереността на съперника, Хем реши на практика мача, защото оттам нататък след 60-та минута, ако не сте гледали, атмосферните условия си станаха зимни от летни, минаха към есенни и завършиха при зимни условия футболиста на двата отбора. Много силен дъжд, студено време и магла. Место вятър, вятъра бе заменен за с магла, която а да прекъсне бача за някакво време, но в крайна сметка той се доигра и така. Затова може би така е открик, защото Лески пази първото си място, на върха е в А група, пак ще кажем да, рано е за всякакви сметки, но не е приятно отборът да е на първо място толкова дълго време. Приятно отборът и да вкарва толкова много голове, но дори и заради тези атмосферни условия, лескарите разбраха, че на върха е тежко и трябва да си безкрайно мобилизиран, безкрайно подготвен, ако тръгваш да изкачваш, който и да е връх планински в живота, служебен, семейен или просто на футболното класиране в елитната дивизия, в която играе отборът ти. върха времето се сменя често. Както е слънце, така става студено, така пада мъгла, завалява дъжд, може да го обърне на сняг и там трябва да си много подготвен. Това струва ми се днес за пореден път. Сините го разбраха и ще ми е много полезно когато тренират всеки ден под ръководството на Генчев. Аплодисменти за Генчев, който показва, че след 15 дни пауза отбора излезе подготвен. Много е важно. Тези паузи обикновено създават проблеми за треньорите и за отборите, защото са си две семиси без футбол. Националите, които и да са те, където и да играят, не само в България, и в други държави, се връщат от някъде. Макун би път до Южна Америка, върна се ден преди мача, дебютира, видяхме го за 10 минути, трудно мога да дадем оценка, беше по наориентиран такъв малко се чуеше къде се намира, но игра за 10 минути разписа се, както се казва, от тук нататък ще му се дава най-вероятно шанс. Нещо интересно, дали пробва Генчев или са, да го наложиха, ще разберем още в другия мач срещу Славия, защото а, когато влезе Макун, имаше 10-15 края на мача, Цунами, чудих се кой ще излезе от централните бранители, за да види Макун в игра, никой не излезе, а Цунами направи две крачки напред, пред строя на централните бранители и заигра Дефазивен халф, където по принцип игра Охена, на почивката влезе Охена, на почивката влезе и Кена. Дали срещу Славия първо ще е готов Карлос Охене, много ще е важно. Много е важен за Левски в момента в тази си форма. Дали ще го замени и Кена и дали пак няма цунами да бъде пробван там, а да играят трима централни Кристиян с Вандеркап и с Макун. Ще видим, Генчев ще решава. След мача много кратко отговори и го попитаха защо Елджимили беше извън групата. Това бяха заглавията. Днес, когато Лески обяви групата за мача, без Елджимили, не е контузен. Той не каза нещо в стил, ще го цитирам, мисля, че точно не беше подготвен за мача. С... Видях палак в очите, които ми хареса. Нямам никога да спекулирам, защото разбира се, че... Това ми е работа да знам горе-долу за какво става дума, но когато нещата не са проверени, се доверявам изцяло на това, което казва тренера на Левски, защото той е институция. Агенчев Генчев отлично момче и се справя добре. Да чукна на дърво и да не му уроки, но видях плавак в очите, който ми подсказа, че най-вероятно, поне аз така мисля, джемилист нещо го е поядосал и на секунда го извадил е от групата и така трябва. Ако така е направил Генчев, ако това е било проблема, така трябва. Ако разбира се е нещо друго, треньора на Левски не бива да търпи абсолютно и най-малките глезотийки, прищевки или каквото и да Защото, да, на върха времето е такова. Гадно, мъгливо, смена се и трябва да си подготвен. Трябва всеки, който изина, трябва да е готов за битка. Както го направи Марин Петков днес. Фадига беше най слабия струва ми се, колкото и аз съм от малкото, които го защитават. Днес беше трагедия Фадига. Виновен за първия гол, има вина. Айде, виновен. Има вина за първия гол. Не влезе добре в играта като цяло. Влезе Марин Петков, който пък нищо не игра 2-3 мача. Бе слаб за младежите а срещу Полша, но точно пак днес влезе много яко в битката Марин и вкара супер гол. Може би най-красивия гол в мача вкара Марин. Така че аплодисменти за него. Покри Треньора си с решението за такава смяна и не да го видим пък срещу славия него титуляр. Там продължава да е проблема. Макар че Лески днес направи много добри неща в атака. Много добри, днес активни бяха Алдир, а Аудир пак е добре напред. Назад не е добре. Срещу Ради Кирилов, добро ляво крило, Алдир изпитваше проблеми. Не е рядко. М -м, проблема на Лески пак е там. Около ограденото на атаката, пред наказателното поле. Ако Евертон Бала заиграва добре, му трябва още един човек. Този още един човек се търси. Там ще е голямата битка. Там може да е джимили, ако не се е прави интересен или се стегне ама на сила. Никой няма е да те търпи в лески джимили, си решава какво прави. А мога, момчето па нещо да е друго. Сега. Стрелям в тъмното, защото знаем, че джимили, че пад характери. Често от едно време се казва, че както се събуди, така му тръгва деня. Може па да е нещо друго, но там в е момента за джимили, за Марин Петков, за Фадига, някой измежду тях трябва да се утвърди, за да помага на Евертон Бала. Защото тогава, с подкрепата и на двата халбека, и на Майкон, и на Аудир Лески започва да, да става силен и, и очевидно са напипали някаква добра схема. Дано да затвърдат сега срещу Славия в тези 15 са напипали нещо, което им липсваше. Липсваше им Султа Пипера в срещу Хебър и срещу Спартак. Падна им, загубиха подправките в ястието, което приготвяха. Днес и се получи. Напипали са го и много затвърдят. Славия. Вчера беше безумно слаба срещу септември. Падна от последния. Славия следващия съперник на Левски. Класиката. Клишето на клишетата. Най-старото столично Дерби се задава. Малко след 17. Другата неделя новча купел. Днес беше магистрален мач, защото след като позациклиха си и днес трябваше да спечелят. Да убедят себе си, феновете си и съперниците си, че нещо лекичко са се подхлъзнали и нямат никога намерение да се предават. Много важна, много важна победа за Левски. Днес трябваше да се победи. Хубаво, че бе подплатена и с добра игра. Но днес трябваше да се победи и Левски победи. Сега, Славя е безумно слаба, но а, в Стряда Слави играе с Водогорец. Отложен матч. Може да се забравили, за това ви напомням. Сега правих програмата за радиото. Стряда домакинства на Водогорец. Матч отложен още от горещините през лятото и в неделя приема Левски. Сините пък имат една седмица да се подготвят за този двубой, да видят имат ли контузини след тази матча, а пък а... Славия може да е с нов треньор. Тренаха спекулации веднага, като паднеш от последния, че загорчиш, може да си тръгне. Всичко това, разбира се, ще следим, за да знаем кой прави следващия съперник. После Левски домакинства на Арда, Арда, която днес изнерада Черноморе във Варна, водеше до последната минута. Черноморе се измъкна с равенство а в последната минута на Тича, Арда взе точка, можеше да победи. И така Славия гост домакин Нарда и се отива на Ботев Плоди. Ботев Плоди, който диша във врата на сините, вчера победи битката за Тракия. Казвам и тези неща, ако сте били тук, пак имаше почко почивни дни. Пърнестото беше пауза, да ви припомня къде е позициониран Левски. Левски е на първо място, но а, няколко отбора, начало с Ботев Плодив, дишат във врата му, те са с мачове по-малко. ЦСК 48, между другото, един от отборите с най-добра отбрана. Това също трябва да се отбележи. И го казвам, защото също с няколко мача по-малко, на теория, ако изпечели, мисля, че се изравняваше с Левски или отиваше на Б3 точки отзад. Че, сериозен отбор, който за една бройка отиваше на плейоф лигата на конференцията, караха му гол последната секунда. Какви бяха пафос от Кипър? Буквално последната секунда този отбор на Валио Илиев отиваше на плейоф за Лигата на конференцията, за влиза в групите. Така че съперникът днес бе много сериозен. Има добри футболисти, има си бразилци добри, има една от най-добрите защити. Два или три голи бяха вкарани. Сега да не ме карате да точните цифри, но много добра отбрана, когато Лески вкара днес 4 гола. Струми, че Лески кара днес повече за един мач, отколкото сеперникът бе е допуснал за всичките мачове до момента. А третия гол на Алекс Колев днес реши толкова важни неща, защото а след това такава буря се изви толкова лошата на времето, че всичко може да стане в, в такъв дом. всичко. А, терен е хлъзгав, а, гадно е. Мога да ти вкара два гола без да разбереш, без да се усетиш, както вкараха на Локо поди, макар и на Слънчево време, Хебари и вкара два гола допълнителното време. Така че днес проблема на Левски беше ефтините голове, които допуснаха. И двата бяха ефтини. Ради Киров се справи, вярно, там мина между Майкони а и между Алдира. Втория гол едно центриране, което мина над главата. Първо май прехвърли Макун, после не го покри някой там, Кристиан или Вандеркап, човек, който вкара гол с глава вратара. Нямаше какво да направи между другото. Маркович днес повечето удари бяха в него, спаси ги без проблеми, макар и прихвъзгала топка, но Двата гола бяха толкова много фаглите, че вратаря не може да бъде винен. Дано той те първа да трупа самочувствие, защото ще сменя Пацо Андрея в най-важните двобои. Дали Левски ще търси вратара? друг въпрос? Какво ще направи сега? Има общо събрание на Левски на... през тази седмица, ако не се лъжа. Сега погледнах, бях забравил, дори погледнах, че поне така обявено. Много ми се иска в Левски да е спокойно, защото и това събрание да затвърди а, спокойствието, защото клубът изплати огромна част от тежките задължения. Левски е на първо място. Левски си намери треньор който изглежда много стабилно, харесвано от феновете. Левски има добри футболисти. Съперниците. Левски трябва да излъчва единство и респект за съперниците, за съдиите и, и за всички, които не са от Левски. Така че много важен период сега до следващата пауза за националните отбори. Славия навън, Арда, всъщност Славия ще е трето гостуване поред от просовутите а, във Варна, днес на Бистици и Новче Купъл, после и Машна Герена срещу Арда и на колежа срещу Ботев Плоди в люто дерби от сега. Много важна семица, да Розовърши и тя с победа срещу Славия от белите. Винаги може да се очаква всичко. Колко ядове сме брали срещу Славия, така че това, че вчера отбора е бил слаб, не значи абсолютно нищо. И съм сигурен, че Генчев го осъзнава. Така че, още веднъж поздрави за добрата игра, за мъжката игра днес, за характера, който проявиха, за многото голове, които вкараха две червени лампички за двата гола, които са перекът в червени екипи в кара и успеша тренировъчна семица да чакаме класиката Слави и Левски, да се надяваме, че бутонките се този долу пак ще бъдат, ще започне изречението, че Левски е победил, защото сиите се хванаха на корото. Така на шега и на след 8 кръга Левски продължава да е на първо място. Левски се хвана на хорото. Сега идва месеца, в... той от днес започваше рано и затова много ми искаше Левски да спечели. Идва периода, в който последните години Левски губи. По нелеп начин. Или не печели, или губи на глед спечелени мачове и изостава. Много ми се иска и много е важно сега, до следващата пауза на националната отбор, Левски да не изостане, да е в играта, ако може да запази първото си място, макар и подгизнал, както днес, защото всичко това само ще прави отбора по-силен, по-закален, по, -силен, по и всичко по. По-по-най бяха нещата днес. Четири гола бистрица, кой ти ги дава. Благодаря ви, че днес ти гледате.